Много пари. Здравейте, господин Ако полицай. ми вземете нещо, оберете. Hello. Здравейте. Hello, how are you guys? Чувате ли ме? Чувате ли ме? Hello guys, hello Hello, how guys. are you? I'm fine, thank you, how are you? Абе, какво ми говориш на английски, брат? Ти какво ми говориш английски? Аз си като си някакъв чужденец, аз съм любезен. Да, брат, сега. То аз те 7 години английски си ги нямам за нищо, нали? Да, брат, ама аз съм... Господин полицай, викат ви на обирна бифтерия. Георгиев, тук сега ви правя побърката. Давайте, да, няма проблеми. А вие нещо представете се. Здравейте, аз съм Руслан Орлов. Приятно ми е. Аз съм Георги Кирил. Приятно ми е. Дайте бат с някакви документи, знаеш. Сега идам. Ти не давай Георги Кирилов. Не, покупай някакви документи вас. Ало, Ето, Георги Ау, ми ау, даде ау. двете неща. забавете се. Там, ако ми кажеш кой мускул се даваше книжката. Знаеш ли? Господин полицай, защо ми взехте микрото? Не, само бе. Не, само малко. А? Взехте го. Не, само бе. Аз имам лиценз, да ви покажа ли? Да. Стига да върнете сега на Не, само бе. моят приятел. Не е хубаво това. Взе го. Сега ще го проверим, бат, чекай. Кой го е лицензирал това нещо, бат? Шефа на полицията. Само, че той е написал Киров вместо Кирилов и да. Значи няма да го признаят това сигурно. Да, няма да го признаят. Не се прави са, не се прави са. С тебе сме, виж с тебе запознахме приятели и сме вече, даже мога да кажем, че имам връзки в полицията вече, виж, ти си много голем пичага са. Върни го на приятелчето. Ай. Чай, сега ще върна. Сега ще върна. Браво, господин полицай, много сте приличен. Сега ти змейо. В12. Знаеш ли как харчи това? Това Как само ще, градско... 20 на 100 харчи. Айде, господин полицай, моля ви, върнете ми. Чай да оръжие. пинеме количката, бат. Бе, някакви шматки изглеждате, бат, да. Шматки ли сме? Бас, знаеш. Ти на шофьорска книжка, сега ще я покажа. Да, бе, да, не е едно и също. Заповядай. Виждаш я, нали? Не, на мене ми я даде, Още нещо... Добре. Искате ли да проверявате или сме 20 евро. свободни, защото малко бързаме? Не, господин полицай, моля ви, върнете ми SMG-то. За къде бързате, бе? Да ми... Бързаме за едно приятелче, трябва да ходим да го срещаме. Нещо така ми кажете по-подробно, в смисъл нещо. Сега може лично, сега къде да знаете. Как се... Господин полицай, как се прибира личната карта, понеже ми я показа на мене? Мускул бакспейс. Я стойте малко. Айде господине, върнете оръжието на моя приятел и да си тръгваме, защото бързаме. Колеги, ако може подкрепление тук, бац. Какво подкрепление? Аз заплаха ли съм, господин полицай? Аз пас подозрителен, знаеш, бат. Подозрителен ли изглеждам? Позволявам претърсване, позволявам абсолютно всичко. Претърсете и колата ми. Заповядайте. Нямам нищо незаконно по мен. Чист съм. Моите пари са изкарани, даже дарявам на болницата, ако не знаете. Няма как да не знаете Руслан Орлов, дарителя. Просто няма как да не го знаете. Паде го напред. Господин полицай, ма вие ми взехте всичко! Сега... Що трябва да се пишат тези писмата до Бог?
За какво трябва да се случат тези работи? Сега, моля се, върни нещата на приятелчето, да нямаме различни проблеми и да си играеме животеца. 50 лели ми дай. Леле, брат. Брат, сега качи се, брат, че ходим на кафенце, ще те черпи. Моля се, качи се, моля те. Ева, че ходим му... Текила лата. Йос, че искаш ли, бе, брат? Пак и малче, ай. Моля, брат, дай ми, моля те. 50 лея, човек, това са 50 лея, утли си с 50 лея. Знаеш колко ще си купим? Кой, бе, брат? Жена ти. Ли сте, само върни нещата на моят приятел и се приключват, защото вече ми писва. Че... Само SMG-то, другото... Другото, Васи. Ще ти изпия водите пред тебе. Какво? Ще ти изпия водите пред тебе. Еба, пи ги, мен не ми пречат. SMG-то ми трябва. Не, пичалата верно се ебава тука. Не си ли малко нахален, бе? С какво е, брат? Ти откъде идваш? Чакай, ето ти компенсация. От кой град си, бе? От кой град си? Знаеш ли какво е биткоин, брат? Знам какво е биткоин. Вземи, бац. О май гад! Не. Колко струва им биткоин, бе? Не, си я представя, брат, ти ще кажеш, аз се занимавам с тези криптовалути. Бате, и аз не знам да я знам. Просто имам някакъв мен. Не, аз не глупа, но... Няма да ти кажа. Се нещо. Аз се плашиш. Аре, момчета, това не се е случило, знаете, бате. Дали не се е случило, бе, брат? Знаеш, бате, Ти нещо не си на... Ти май си на балон, брат, знаеш ли? Опа, айде кара лайпчето. Айде. Айде, ела те метнеме сега полиция. Аре, дайте да ме метнете, бате. Ама, заслужил ли си? Чакай, ето ще ви върна нещата. Айде, върни. Чакай, ще ме метнете, бате. Ще те метнем, няма проблеми. Ама я да ме метнете. Само казвай Ще ме къде. метнете ли първо, или? Не! Ако пиеме гроза, е картината. Натисни кика до ламарина. За погрома тук сме ние причината. Снег